Иха! Какво има тук? Две котета. Едното с много интересна шарка. Какво шарено коте? С кафеникава шарка. Много интересна. Вижте само. За първи път виждам такава, много е красиво. А другото е обикновено сиво коте, като пипончо. И двете май нямат годинка. И двете май са женски. Това е женско със сигурност. Това също ми изглежда да е женско. Красота просто. Мамай няма да ми позволят да ги погаля. Това ще позволи ли? Не. Красавици. Прав бях. Женски са. Отидоха при дърветата.